camera I'm going. Can you give me all blue bag and the camera? Today is a great day when we are celebrating Mahalakshmi's Puja. Празнуваме пуджата на Махалакшми. You must be knowing that today is the day of Mary, mother of Christ, who was Mahalakshmi. Днес е 8 септември, родена майката на Христос Махалакшми. Mahalakshmi's incarnation is very important for surgery. Махалакшми е въплъщение и е много важна за Сахаджа йога. First, she establishes our dharma. Преди всичко тя установява нашата дхарма, By which we become righteous. посредством което ние ставаме праведни. We become religious in the real sense. И ставаме истински религиозни. After the light of realization, we cannot do anything that is not dharma. След като сме получили светлината на реализацията, не може да получим нищо друго, освен дхарма. As you know what is dharma is, Вие знаете какво е дхарма. and the maryadas, the boundaries of our behavior. Знаете и за мариадите, границите на нашето поведение. This transformation takes place automatically. Това преобразуване става някак неусетно изведнъж. I don't have to tell you, don't do this like 10 commandments. Не е нужно да ви казвам, не правете това, не правете онова, както 10-те Божии заповеди. You yourself establish your dharma. Вие сами установявате своята дхарма And you enjoy your virtues. и се наслаждавате на своята благодетелност. This happens, as you know, already has happened to all of you. Това знаете, че става и вече е станало у всички вас With the grace of Mahalakshmi. с помощта на Махалакшми. Then she starts bestowing blessings on you. След това тя започна да ви дарява с благословие. First, the blessing is of physical well-being. Първото благословие е Physical well-being. с богатството, By which your parasympathetic nervous system gets into proper shape. чрез което парасимпатиката ви нервна система поема своите функции така, както трябва. And a balance is established. И се установява равновесие, As if the Mahalakshmi principle holds the reins. сякаш принципът Махалакшми държи вездите. And you cannot cross the limits. И вие не можете да прекрачите границите. You cannot go too much to the left or to the right. Не можете да отидете нито в ляво, нито в дясно. By this principle, you realize what is wrong with the outside religions. Посредством този признак осъзнавате какво не е наред извън вас. You realize also that inside Също разбирате вътре във вас какво не е наред. all the religions are born Всички лидери са родени, like flowers on the same tree of spirituality. както цветята на дървото. And automatically you start worshipping И автоматично вие започнете да благотворите all the prophets всичките пророци, right from Abraham, Moses,
започвайки от Абрахам и Мозес. Confucius, Lao Tse, Muhammad Sahib, Nanak. Лао Цзе, Гуру Нанака, Конфуций. You worship them. Просто ги боготворите. It is not that you have respect, but you worship. Не ги уважавате, боготворите ги. And thus you lose the barriers of fundamentalism. И по този начин бариерите на менталната възприятие отпадат. By the ascent, with this principle, you achieve a personality by which you become a universal being. И с развитието на този принцип придобивате и нова личност, вече се установявате в нея. You understand the problems of your country Разбирате проблемите на страната ви and of your race, и на расата ви and you transcend и се издигате над тях, to see what's wrong with them and how to correct them. за да можете да видите какво не е наред и да го коригирате. When the Mahalakshmi principle is awakened, you Когато realize Когато е събуден принципът на Махама Лакшми, осъзнаваме, that outside we may be different, but inside we are just the same. че на външен вид може да бъдем различни, но същността ни е еднаква. All the masters and prophets Всички, are just the same. всичките учители и пророци са едни и същи. Whatever religion they might have been born. Независимо каква религия са проповядвали. Now this Mahalakshmi principle goes out of gear because of left or right side movement of our attention. Този Махалакшми принцип е твърдо свързан с движението ни наляво и надясно. Even people come to Sahaja Yoga and they start going either to the left or to the right. Дори когато дойдат в Сахаджа йога, хората започват да залитат наляво или надясно. One has to keep a proper watch. Трябва да се внимава на къде отиваме. Because you have come to Sahaja Yoga to ascend. Защото сте дошли в Сахаджа йога, за да се издигнете. Now if you move to the right side, then you start fighting with your leader. Ако се отместите надясно, започвате да се борите срещу лидера си, Finding faults with the leader. да му намирате грешки. And as Christ has said, you become murmuring souls, you start talking ill about the leader. И както е казал Христос, вие ставате мърморещи и да недоволствате вечно от лидера. I have appointed myself the leaders. Самата аз съм поставила лидерите. And I know what's wrong with them or what's not wrong with them. И знам какво е добро и какво е лошо от тях. They are in close contact. Те са в тясна връзка с мен. So you don't have to judge them. Не е нужно да ги съдите. By that you are hampering the progress С това вие изпъвате прогреса of Sahaja and your own. на Сахаджа йога и вашия собствен. Then there are other people who try to find out new methods. Освен това има и други хора, които се опитват да намерят нови методи. Such people are extremely difficult Подобни хора са изключително трудни, because their ego conditions them so much that they don't see what's wrong with them. тъй като егото до такава степен ги обладава, че те не могат да видят какво е най-наред от тях. And they don't know they are doing anti-God activities. И не могат да осъзнаят, че всъщност действат против Бога. They are not creating problem for themselves but for others also. Те създават проблеми не само за самите себе си, но и за другите. Anybody who starts like this Всеки, който се държи по този начин, suffers a lot. много страда. There is no joy on their face. На лицето им няма изписана радост. They just try to show off. Те просто се опитат да се покажат пред другите. And it is very, very
dangerous. и е много, много опасно. I've seen people who have tried all these tricks and fallen into lots of problems. Виждала съм хора, които са опитвали тези номера и са си навлекли много проблеми. Because Sahaja Yoga has its own culture. Защото Сахаджа йога има своя собствена култура. It has its own methods, Има свои собствени методи, which are absolutely approved by me. които са напълно и изцяло одобрени от мен. There is no need to start some new methods. Не е нужно да се измислят нови методи. If so, they should get out of Sahaja. Ако е така, то такива хора би трябвало да излязат извън This is Сахаджа the йога. worst type of people. Те носят най-лошото его. And one should not have anything to do with such people. И човек не бива да се обвърза с подобни хора. Already everything has been researched in Sahaja. В Сахаджа йога вече всичко е изследвано и установено. All the knowledge is already there. Цялото познание е в нея. But this comes from a kind of an ego which doesn't feel the vibrations very well. Но това се поражда от его, което не чувства много добре вибрациите. And then you try to push away from the Mahalakshmi principle. И посредством това вие всъщност се отблъсквате от принципа на Махалакшми. The depth side, people, when they move, they fall into the trap of other type of gurus or other type of readings, even in Sahaja. Дори в Сахаджа йога хората, които се отместват, попадат в капаните на други гурута и на други писания. Sometimes people will get too much attached to their wives, to their children, to their family, too much attached. Понякога хората стават прекалено обвързани с техните семейства, съпруги, съпрузи, деца They become very left-sided. и стават много левонасочени. They have no joy and they don't want others to enjoy. Те не могат да изпитват радост и не желаят другите да изпитват радост. Such people also should go out of Sahaja. Подобни хора също би трябвало да излязат от Сахаджа йога. Till they have overcome their attachments, they should not be in Sahaja. Докато не успеят да преодолеят своите обвързаности, не трябва да са в Сахаджа йога. Mahalakshmi principle is extremely helpful, extremely nourishing, and is the only way we can achieve our realization and enlightenment. Махалакшми принципът е изключително полезен, помага изключително много и единственият начин, по който може да го установим и да се установим в своята реализация. But one has to have proper balance. Но за това трябва да се постигне нужното равновесие. In the beginning, Mahalakshmi principle incarnated on this earth as the wife of Sri Rama, Sri Sita. В началото Махалакшми принципът получи своето превъплъщение в съпругата на Шри Рама, Шри Сита. Then came the second incarnation at the time of Sri Krishna as Radha. Втората инкарнация дойде по времето на Шри Кришна като Радха. Ra is energy. Ra is the one which sustains. Ра значи енергия, нещото, което ни позволява да живеем. And then came the incarnation of Mahalakshmi is the mother of Christ. Последва въплъщението на Махалакшми като майката на Христос. The Christianity has failed because they did not recognize the powers of men. Християнството не успя, защото не признава именно тези сили. This Paul was a hater of women Павел мразеше жените and showed no respect to women. и не уважаваше жените. As a result of that, the women who are following so-called Christianity became very insecure. В резултат на това жените, които последваха така нареченото християнство, станаха много неспокойни. Of course, in Catholic Church, as you know, a woman cannot become a priest. Знаете,
знаете, че в католическата църква жената не може да стане свещеник. And also in the Protestant church, they don't want to accept women as priests. Big fight going on. И протестантите не желаят да приемат жените като свещеници. Even in the Orthodox church, they treat women as dirt. Дори в православната църква жените се третират като мръсотия. As a result, women in the West have become extremely insecure. В резултат на това жените на Запад са станали изключително несигурни. The way they accept to be nude, to expose their body, to sell their body, because they are so insecure, they have no identity. Начинът, по който те излагат тялото си и са готови да го продават, показват, че се държат така, защото нямат сигурност. If, supposing in India, a man tries to have a relationship with another woman, the wife is all right, you go to hell, I don't care. Ако един мъж се опита да има връзка с дадена жена, той не винаги предлага да стане съпруга. You are committing a sin, all right, go ahead, I have nothing to do with it. А след това нямам нищо общо с тази продължение. And the whole society will support that. И цялата общественост поддържа това. But in the West, the position of woman is really very low. На Запад положението на жената е наистина много мрачно. Absolutely primitive. Изключително примитивно. Their mothers, their sisters, their grandmothers, their daughters and wives. Те са майки, сестри, баби, дъщери и съпруги. I didn't understand why the women in the West are so anxious to attract the men. Никога не успях да разбера защо жените на Запад толкова много грижи полагат да привлечат мъжете. In India, if any man looks at the woman, she'll go and slap his face. Подобна жена в Индия човек би зашлявил по лицето. This insecurity is so much that I have seen in films women becoming nude everywhere. They have all kinds of nude clubs and all that. But men never become. Men never. Те имат всякакви видове клубове, но мъжете никога не се държат както трябва. No. That I've seen films where women will become nude and show vulgarity, everything except every nonsense, while men never take out their clothes. Жените стават вулгарни, но мъжете никога не биха приели такива жени. As if the body of men is something special and the body of women is not to be respected. Сякаш тялото на мъжа е нещо специално, а тялото на жената не трябва да се почита. It is very primitive, right? Много е примитивно. I can't understand because it is the Adi Shakti who has created this universe. Не мога да го приема, тъй като именно Ади Шакти е създала тази вселена. Not Sadashiva. Не Садашива. Even if women are not respected and they are not respectable, the gods cannot reside in that country. Ако жените не са почитани и не са почтени, то боговете не могат да обитават подобна страна. So, we have to understand that women should have their own dignity. Трябва да разберем, че жените трябва да имат своето собствено достоинство. And they should not yield to the pressures of men where they try to debase them. И не трябва да се поддават на натиска на мъжете тогава, когато мъжете се опитват да ги унижат. But at the same time, they must respect their husbands, their menfolk, and they have to be extremely loving and compassionate. Но същевременно те трябва да уважават своите съпрузи и братя и трябва да са изключително топли, любвеобилни и състрадателни. Now, in the Western thinking, they can't understand a immaculate conception. На Запад не могат да разберат непорочното зачатие. They don't understand God.
Не разбират, но какво не разбират? It is God and divinity can do anything. Не могат да разберат, че Бог и Божествеността могат да направят всичко. As you know, Shri Ganesha was created by Parvati herself, without her husband. Знаете, че Шри Ганеша е създаден от Шри Парвати без помощта на съпруга й, от самата нея. And Indians do not doubt it. В Индия никой не се съмнява в това. After all, he is God. В края на краищата той е Бог, And she is Adishakti. а тя е Ади Шакти. Now you see so many miracle photographs have come. Виждате толкова много чудеса от фотографиите To see for yourself и започвате да осъзнавате, that there are miracles created, че съществуват чудеса, творят се чудеса. not in the photographs, otherwise also we have seen so many miracles happening in Sajoga. И извън фотографиите сте виждали много също чудеса в Сахаджа йога. When I told that Ganesha is our Lord Jesus Christ, people would not believe it. Хората не искаха да повярват, когато казах, че Шри Ганеша е нашия Господ Исус Христос. So I said symbolically, if you see from right to the left, you will see swastika. Казах им символично, отляво надясно, вие ще видите свастика On the Muladhara, в Муладхара чакра, which is made of carbon atom. която е направена от въглеродния атом. And if you can make a photograph of a carbon atom И ако снимате въглеродния атом and see it from right to the left, you do see the swastika. и погледнете отдясно наляво, наистина вижда се свастика. This is a fact, Това е факт. is established. Това е установено. And if you see from the left to the right, it is Omkara. И ако погледнете отляво надясно, Омкара. So thus, what I said is verified scientifically. Това, което казах, е установено научно. But if you see from down below upward, then what you see is the alpha and omega. Ако погледнете обаче отдолу нагоре, това, което виждате, е алфата и омегата. Now Christ has said, I am the alpha and I am the omega. Исус Христос е казал, аз съм алфата и омегата. I do not know even at that time there was talk of alpha and omega. Не ми е известно по времето на Христос да се е говорило и някой да е мислил за алфа и омега. But now it is scientifically proved. Но днес то е научно доказано. There are many other things about soul and everything. Now we have scientifically proved. Има толкова други неща, толкова много неща, които вече сме доказали научно. Also now they are working on genes. В момента работят върху гени. And they have found out that a person who is evil, who is wrong, who is not normal, is because of a bad gene. И откриха, че човек, който не е нормален, който е зъл, в който нещата не са наред, That is what is the root. при него това се дължи на гените, т.е. на пхута. So this is how, you see, science is coming closer to Sahaja. Науката се доближава до Сахаджа йога. But scientists find it very difficult to accept me. Но на учените им е много трудно да ме възприемат. They can't understand that I could be the source of divine power. Не могат да разберат, че аз мога да бъда източника на божествена сила. Till you have vibrations, how can you feel? How can you understand? Докато нямате вибрации, как можете да усетите нещата, как можете да ги разберете? Despite that, now Sahaja Yoga is spreading in 55 countries. Независимо от това, Сахаджа йога днес се разпространява в 55 страни. But the most important thing is to keep your Mahalakshmi principle clean
най-важното нещо е да пазите своя Махалакшми принцип чист и отворен. That is, a woman who is Mahalakshmi is a very good housewife, very good queen, Rajalakshmi. There are Ashtalakshmis, there are 8 forms of Lakshmi. Жената, която е добра Махалакшми, тя е добра домакиня. Има още 8 аспекта. And these 8 forms of Lakshmi are to be expressed, manifested by a Sahaja. И тези 8 нейни форми трябва да наберат въплъщение в Сахаджа йогините. And the men must respect А мъжете трябва да уважават this Mahalakshmi principle within them. Махалакшми принципа в тях. First of all, they have to be dharmic. Преди всичко, те трябва да бъдат And the basis of dharma is respect. дхармични. Основата на дхармата е уважението. Must develop respect and dedication. Трябва да развият до себе си уважение и отдаденост. If you cannot surrender and detach, you cannot enter into Mahalakshmi chakra. Ако не бъдете необвързан, вие не можете да навлезете в чакрата на Махалакшми. Either you will be money oriented or power oriented. Или ще бъдете с чувство за нищожност, или пък ще имате прекалено много власт. You have to be detached from money and power. Така че трябва да бъдете необвързани по отношение на пари и на власт. Then Mahalakshmi principle starts working and you become a seeker. Тогава заработва принципът на Махалакшми и вие ставате търсач. On every chakra, Mahalakshmi gives you her blessings. Във всяка една чакра Махалакшми ви дава своите благословия. But at Sastra, she gives you the collective consciousness. А в Сахасрара ви дава колективното осъзнаване. She makes you depth in Sahaja practice and also understanding. Помага ви да станете способни в Сахаджа йога и също така да я разбирате. I've seen gradually Sahajas have become very subtle and I can talk to them on very subtle level. Виждала съм как се установяват Сахаджа йогите и съм разговаряла с тях на балансирано ниво. I'm so happy today we are here to celebrate Mahalakshmi principle at the time of Mother Mary's birthday. Толкова съм щастлива, че днес сме се събрали тук да празнуваме принципът на Шри Махалакшми на рождения ден на Шри Мария. She passed through the greatest ordeal to see her son being crucified. Тя изпита изключително много болки да види как разпъват сина й. But she knew what was the purpose of his crucifixion. Но знаеше каква е целта на това разпятие. And she accepted. И я прие. I can't see a cross. If somebody is wearing a cross, I say, take out cross. Аз не обичам да гледам кръст. Ако някой го носи, моля винаги да го свали. Because the message of Christ is resurrection and not crucifixion. Защото посланието, което ни остави Шри Исус, е възкресението, а не разпъването. But perhaps the Christians, especially Paul, must have thought that he should use cross to make everybody feel guilty. Но християните, най-вероятно Павел, е решил, че за да накара хората да се чувстват виновни, трябва да носят кръст. This Paul has really done so much harm that only after reading a treatise of Naganagamani of Hamadi, I found out that
Докато прочетах някои трактати, разбрах, че Павел толкова много объркал нещата, че Том е трябвало да избяга в Индия, за да открие истината. With this Mahalakshmi principle, our attention should be on our virtues. С помощта на принципът Махалакшми, нашето внимание трябва да бъде върху нашите добродетели. And we must enjoy our generosity. И трябва да се радваме на нашата щедрост. We must enjoy our purity. И на нашата чистота. We should enjoy our innocence and chastity. Even men have to do so. И би трябвало да се наслаждаваме на нашата невинност и девственост. Дори и мъжете трябва да правят това. We should enjoy our detachments. Би трябвало да се наслаждаваме на липсата на обвързаности. All this is already within your reach. Всичко това вие вече можете да го достигнете. I felt these people when they were dancing that they are all from Kashmir, from India. Почувствах, че хората, които танцуваха, бяха всички от Кашмир, от Индия. And Adi Shakti incarnated first in Kashmir. И Ади Шакти за първи път се превъплатила в Кашмир. I find Bulgarians very close to Indians. Намирам, че българите са много близко до индийците. And also Romanians. И румънците също. Your talent in music I've seen, and that's why you all can sing Indian music so easily. Музикалният ви талант го открих и затова всички вие можете да пеете индийска музика така лесно. I bless you also, yogis, that you develop a proper sense of balance. Благословям всички сахаджа йоги да развият нужното ниво на равновесие. And that you spread Sahaja Yoga all over Bulgaria, И да разпространите сахаджа йога из цяла България, making everyone joyous and happy as you are. и всеки един да стане радостен и щастлив, така както сте вие. We have to change the world. Трябва да променим света. It's a tremendous task. Огромна задача е. It's the greatest event in the history of spirituality. Това е най-великото събитие в историята на духовността. And you are the participant of that. И вие участвате в него. So you have to understand that your purity is very important. Така че трябва да разберете, чистотата ви е изключително важна. And your surrendering И вашата отдаденост will definitely help to ascend faster and faster. несъмнено ще ви помогне да се възкачвате по-бързо в духовното развитие.